Днес, повече от 16 години след началото на демократичния преход, в навечерието на приемането на страната ни в Европейския съюз и при откриването на 6-та национална конференция, с гордост и достоинство можем да заявим, че Движение за права и свободи е единствената партия в нашата страна, която бележи непрекъснато и възходящо развитие в най-новата история на Република България. Срещнахме много трудности, имаше предателства и лъжливи доброжелателства. Пред нас се изправиха коварството и откровенната злоба, но ние стискахме зъби и продължавахме напред, защото вярвахме и вярваме, че нашият път е верен, че истината и добротата, професионализмът и заедността са адекватните и модерни маркери на нашето политическо развитие. Започнахме от нищото, омерзени и притеснени, повече окрилени от мисълта за свободата, отколкото изкушени от любовта към политиката, но при всички случаи въодушевени от идеята за братство и равнопоставеност, за перспективите пред нашата родина, Република България. Това е и разковничето на нашите успехи, отговорът на опонентите ни и протегнатата ръка към нашите партньори, защото за тези години ние успяхме да съхраним традициите, разчитайки на авторитета, професионализма и мъдростта на основателите и пионерите на нашата партия. Да превърнем Движение за права и свободи в общонационална партия, в която съгласно повелите на апостола Васил Левски, всички ние, българи, турци, роми, евреи и арменци, да работим заедно за благото на нашата родина, Република България. Да изградим Движение за права и свободи като модерна, европейска, либерална партия, заслужила си членството в Световния либерален интернационал и Европейската либерално-демократична партия. Да направим жените, по-добрата и по-грижовната част от нас, пълноправен партньор в политическия процес, с оглед добруването на децата, естественото бъдеще на нацията. Да приобщим младите с техните знания и модерни хоризонти, необременени от миналото, насочени единствено към европейското бъдеще на страната. Опирайки се на всичко това, ние от Движение за права и свободи, заедно с нашите либерални партньори от Национално движение Симеон II, реализирахме един успешен 4-годишен управленски мандат, чието признание българските избиратели демонстрираха с повишеното си с повече от 70% доверие от последните парламентарни избори към нашата партия. Това е прецедент в демократичната история на България. И това също не е случайно, защото за тези години ние успяхме да преодолеем дългогодишната криза в областта на селското стопанство чрез оптимално използване на фондовете от европейските предприсъединителни програми, поставяйки основите на модерно земеделие и животновъдство. Да продължим изграждането на адекватна и функционална инфраструктура на страната, без което нашето европейско бъдеще би било трудно постижимо. Да способстваме на влизането на мащабни инвестиции в знакови за икономиката области, чрез което да повишим нейното качество и да осигурим трудова заетост на безработните. Това не е всичко, с което можем да се гордеем, но по-важното е, че ние разглеждаме постигнатото единствено и само като реализирани възможности. Ето защо, гледайки в бъдещето, Движение за права и свободи се поставя още по-големи и амбициозни задачи като мандатоносител на сегашния трипартиен коалиционен кабинет. Задачи, с чието успешни решения да осигури нашето достойно място в Европейския съюз. Всички наши безспорни постижения за тези 16 години са плод от усилията и неуморния труд на всички структури на партията в цялата страна, под вещото ръководство на един такъв политик от световна и европейска величина, какъвто е нашия лидер доктор Ахмед Доган.